Тази ферма не е три весела, бе. Да видиш нататък. Колко декара е мястото? Декар и половина. Да. Декар и половина и през огром имаме още декар и 600. Той е на същата улица. Трябва да се стопли, за да излязат лили, ментата водната е това, което се е показало първо. Бамбуци, има водна леща, е това, което е като... Виждаш ли го това? Да. Като сняг. Като сняг. Е, това е водната леща. А това е цъфнал розмарин, да, огромен е. От тук... Те са го нападнали пчелички вече, гледай. О, да, има много. Здрасти! Здравейте! Добре заварил. Зукума. Това е зукума. Да. Зукума тази година го сложихме навънка, понеже всички спорят, че не може навънка да просъществува. На минус 10 градуса, ето го. Минус 15? Минус 15 даже. Тук имаме, това е всъщност мента и многогодишна босилия, който сега в момента разработваме и мисля, че добре се справяме. Това е многогодишния босилия, който правим разсад. Целта ни е целогодишно да предлагаме на пазара босилек на хората. Не само лятото, нали? Да, бе, за ти казвам от кое? Да. Ами тук ние всъщност това е спанака, който в момента едната лека е махната, защото тук ще се слагат други неща. Тук са спанаките, които се бере. И тук, ако искаш, може да се снимаш, това са видове домачи, които вече предстои да се пакират. А това са различни сортове. На кутията на всяка е написано сортовете. Ето, жълт, мораво, всички на всяка кутия да е ясно. Така, да отидем сега в другата оранжерия, ако искате. Разсадите тук се правят. Ето тук има почва с пръст, с аксийки. Ето го тук вече в този вид. Това какво е? Това е босилека, който ви показвах. Многогодишния. Това е череноман. Това е лофант, пилката. Малко позната. Това е риганчето. Матчина. Днес ще правим също салви големи. Които се чуят как огромни. Там имаме пикиран планински лимон, който предстои да си... Така. Тук внимавайте да не се ударите на това. Добре. А салатките? Ето ги салатките, които са 4-5 вида. Семената са нехибридни. Гледаме ги върху почва. Тук всичко е отдолу тази трева, всичко на ръка се прави, ръчен труд. То няма и как друго. Нито машина, нито... пък за нейлони изобщо да не говорим. Изобщо никога не сме използвали. Що? Нейлона черния първо задушава самата почва и отделя вещество, което не е добре. Какъв ден сме днеска? Сряда? Да. Значи той по листова, примерно е порасло за 5 дена, зимата той да ставим тъй трябва 2-3 седмици. 2-3 седмици. Много бавно расте. Зимата. Поливането тук... Зимата с лейка, но сега с мъркуча. Зимата, да. Сега с мъркуча. Кева първите семена даде свилена. Свилена рачева пак. И тя да е точно червено-руско. И володите, които са пикират после в кофичките. Червени, жълчи, тук и пак къдрев кел има. Всякакъв смисъл, каквото имаме семена, защото и семето е много важно. В смисъл, когато е нехибридно, вкусът е различен. Хората като си купят веднъж наши салати, си казват,